Здравейте, приятели! Вече сме почти в средата на неделния ден. Отново сме в Артхола, Vivacom Артхол. Пред мен е един от участниците в Startup Weekend Mobile. Здравей! Би ли се представил на нашите читатели? Здравейте! Аз съм Калин Цеков, iKalin.com. Стартъпър. Фен на стартъп уикендите, просто не пропускам такова събитие, защото е супер. Атмосферата е перфектна, хората са перфектни и винаги се раждат супер идеи с супер екипи. Получава се едно интересно съревнование, състезание, събитие, което препоръчвам на всеки, който иска да се зареди с приятни емоции и адреналин, да посети. Калине, обясни ми каква е причината да си тук или по-точно каква е твоята идея в този конкурс? Моята идея в момента е, с моя екип разработваме апликация и сервис, който е комплексно в услуга за отглеждане на деца. Той помага майки, татковци, хора, които се занимават с този бизнес, промотират продукти, производители на бебешки аксесуари, на детски аксесуари и така нататък. Ще го видите на презентациите, да не издавам тайни преди да е приключило събитието. Как се казва самата апликация? Kido. Добре, как преминаха изминалите 3 дена, ден и нощ? Ти беше тук. Изминалите 3 дена нощи преминаха супер. Както винаги, организацията е перфектна, благодарение на местните организатори Крис Георгиев и Мартин Линков, на които сме супер благодарни. Също така и на спонсорите на събитието Vivacom, Superhosting, Nokia, Telerik и така нататък. Mozilla, разбира се. Mozilla, естествено. Естествено. Атмосферата е перфектна. Показвам Mozilla, Mozilla-та. Все пак тук е малко релеф на музилата, малко няма значение. Еми тя си е релефна, защото е готина. Естествено. Добре, въпрос следващ и може би последен, който... Какво би казал на читателите на Social Evonet, които се интересуват от стартъпи и от развитие на собствен бизнес? Читателите на Social Evonet, които се интересуват от стартъп и развитие на собствен бизнес, им препоръчвам силно да не пропускат такъв тип събития, защото тук могат да разберат единствено как се случва, как да стартират и какво им е необходимо, да се консултират с подходящите хора, които са го правили, идват различни ментори от света, от Startup Foundation и организаторите, всяка година ни изненадват с нещо ново и интересни персони. Казано с няколко думи, тук е всъщност кухнята, тук са тенджерите, ври екипи. Да. Тук е меката на стартъпите и на стартиращите бизнеси. Идеално. Благодаря ти много, успех днес в представянето. И аз благодаря. До скоро. До скоро.